51 running errands. 51. Покупки. I want to go to the library. Искам да отида в библиотеката. I want to go to the bookstore. Искам да отида в книжарницата. Искам да отида в книжарницата. I want to go to the newspaper stand. Искам да отида до вестникарския павилион. Искам да отида до вестникарския павилион. I want to borrow a book. Искам да заема една книга. I want to buy a book. Искам да купя една книга. I want to buy a newspaper. Искам да купя един вестник. I want to go to the library to borrow a book. Искам да отида в библиотеката, за да заема една книга. Искам да отида в библиотеката, за да заема една книга. I want to go to the bookstore to buy a book. Искам да отида в книжарницата, за да купя една книга. Искам да отида в книжарницата, за да купя една книга. I want to go to the kiosk/newspaper stand to buy a newspaper. Искам да отида до павилиона, за да купя един вестник. Искам да отида до павилиона, за да купя един вестник. I want to go to the optician. Искам да отида в оптичния магазин. Искам да отида в оптичния магазин. I want to go to the supermarket. Искам да отида в супермаркета. I want to go to the bakery. Искам да отида до хлебарницата. I want to buy some glasses. Искам да купя очила. Искам да купя очила. I want to buy fruit and vegetables. Искам да купя плодове и зеленчуци. Искам да купя плодове и зеленчуци. I want to buy rolls and bread. Искам да купя хлебчета и хляб. I want to go to the optician to buy glasses. Искам да отида в оптичния магазин, за да купя очила. Искам да отида в оптичния магазин, за да купя очила. I want to go to the supermarket to buy fruit and vegetables. Искам да отида в супермаркета, за да купя плодове и зеленчуци. Искам да отида в супермаркета, за да купя плодове и зеленчуци. I want to go to the baker to buy rolls and bread. Искам да отида до хлебарницата,
за да купя хлебчета и хляб. Искам да отида до хлебарницата, за да купя хлебчета и хляб. Искам да отида до хлебарницата, за да купя хлебчета и хляб.